Близо 900 души в момента са настанени в Централния софийски затвор. Надзирателите са около 1/5 от техния брой. BBT е единствената медия, допусната зад решетките на затвора, да види на място условията там. Как се трудят служителите на затвора и защо се стигна до протеста им, вижте в репортажа на Илияна Шишкова. Работно място по-малко от 2 квадрата, заварена за пода бракувана седалка от автобус вместо стол, кружка от 60 вата, 24-часово дежурство и около 150 затворници на твоя отговорност. Така изглежда най-общо работното място на служителите в Централния софийски затвор. Техника, предпазни и санитарни материали, разбира се, липсват. Причината – държавата няма пари. Говориме за следното. Днеска тия хора правят от порядъка на стотици обиски на лишени от свобода и след всеки един обиск разчитат единствено мокри кърпички, някой ако си носи такова с почисти, но колко може да се изчисти човек с мокрите кърпички. Ние не сме запознати с здравния статус на лишените от свобода и в крайна сметка не знаеш кой проверяваш и как го проверяваш. Имаше идея за закупуване на специални ръкавици, които да бъдат за извършване на лични обиски, които да са здрави, да могат да те защитят от обождане, ухапване и така нататък. Обаче това остана само едно добро пожелание, за съжаление. В тия условия, като се прибереш в тия условия вкъщи, нормално аз избягвам умишлено контакт с семейството ми първите 2-3 часа, защото не знам, така да се каже, най-грубо казано, какво съм занесъл вкъщи от тук, какво съм си занесъл. На външните постове положението е още по-зле. Зимата там се топлят с печки с релтани, лятото сянка им пази личен чадър. Лишените от свобода от скука или за отвличане на вниманието са способни във всеки един момент да инсценират побой, припадък или друга конфликтна ситуация. Тогава постовият решава за секунда дали веднага да се намеси или първо да извика за помощ някой от колегите си. А докато служителите на затворите са по-скоро падар на непослушното стадо, затворниците винаги са в ролята на апашите от друга популярна детска игра. Практиката досега е констатирала всевъзможни начини да се здобият с вещи, забранени за внасене. Напоследък най-модерно е през стените на затвора да прехвърчат пакети, пълни с желаните неща. Намерили сме какво ли не, алкохол, цигари, наркотици, телефони, което е изключително трудно да се регулира. Наскоро поставихме камери, които да обхващат, доколкото възможно, тези такива уязвими зони. Когато има свиждане, даден лишен от свобода, техните близки предоставят колетната пратка и не случайно нашите хора се превръщат на магазинери, да ровиме по саламите, да ровиме по сиренето, да ровиме по хляба, по всички продукти, които се внасят, тъй като това е основният начин за внасяне на наркотиците и на телефони. Вместо мекото на хляба, телефони спаднало от само, наказват служителите на затвора. Фабрично запечатани буркани с леща или друга зимнина също често крили мобилни апарати. Дрогата пък влизала опакована в круасани, орехи, ябълки, нетрайни колбаси, дори презервативи. И всичко видяно до тук за пореден път доказва едно – беден човек, жив дявол. Дано само от служителите в затворите не се изхитрят прекомерно. Самите те признават, че ниските заплати и липсващите социални придобивки са изкушили някои от тях да преминат към другата страна на закона.